Преди да започне това видео, искам да ви напомня, че ZoneBG организират FIFA 17 турнир за PlayStation 4 с общ награден фонд 2800 лева с точкова система. Квалификациите са онлайн, а финала ще бъде офлайн от топ 8 с най-много точки за тия 2 месеца. В момента турнира се провежда, но все още може да запишете, линк ще има долу в описанието. Записването става директно с PlayStation Network или с сайта на ESL, така че всеки от вас, който е заинтересован, може да се запише. Мачовете се играят само събота, така че няма да ви отнеме много време. А сега да започваме и с перото. Здравейте, аз съм ShadowHexy, както виждате днес играем Garry's Mod Pedoware. И сме на някаква карта... Строеш? Оу, the fuck. Тая карта няма знам. Така, лошо, така. Чайте, трябва да следвам другите. Проблема е, че другите много бързат, аз не мога толкова бързо. Добре. И телефона ми звъни още преди да съм започнал, what the fuck. Дори ми звъни непознат номер. Релинига. Не се качи тук, не се качи. Така. Скайпа ми се спами. Окчи се. Педо! Стой далеч! Чай да таунтна. Искам бонус пари. О, о, аз съм пълен ретард. Паднах. Ужас! Ама се панира много брутално. Но тук моля да ходя. Мога. Стикмен! Ти не се виждаш! Искам аз да бъда стикмен! Ей сега тук ще ти нарежа ръцете да бъда стикмен. О, имам и фенерче. Защо по дяволите имам фенерче? Е, да, тука стикмен, ако застане, няма как да го видят по принцип. Чете, талпнах. Колко точки вече имам, бе? О, 1900. Защо не мога да се завърна, твърде дебел съм? Фак. А в тази тръба моля да влеза. О, влизам и излизам. Ако се кача тук горе и съм от ония стикмена, ма тук проблем е, че не също има как да се кача, бе. Това моля го бутна. Охо! Това ако го бутна, ама на това и перото ще мога да се качи. Чайца. Аз да си пробвам тричето. Ох, защо скачането в... Тъпия Garry's Mod е толкова дебилно. Добре, влязох. Има изход, нали? Има, а да. Ще да кажа, има трънки, ама има наистина изход. Не си заслужава да се рискува да се застава там. Сега. Да видим къде е нашето любимо педо. Не искам да го намирам, ама... Чай са. Опа, отхлъзнах се. Але хоп. Педо! Леле мале. Абе, къде е този човек, бе? Той тук му горе се качва. Аз защо тогава преди се мъчих толкова време оттам да се кача? Hello? Абе, този човек изчезна. А, ето го. Изчезна в дън земя, ще ръкаш, ама... Оп! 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 Айде, горе съм! Гере го тоя пич, къде се качил! Тук наистина ще има винаги вариант да избягаш. Проблема е, че... Ако паднеш долу, перото му те настигне. Когато травата те блъска от 3 км. Опа, тоя пич погина. Той бил само един. Сериъсли? Най-слабото педо евър. Аз тук моля се влезе в това. Влизам в вентилацията. Чайца. Надолу какво има? Дупка? Ох! Ужас. Провал. Това е просто таен изход. Помислих, че ще падна някъде надолу. Бум. Бум, бум, 30 секунди. Добре, че си сляп. Добре, че си сляп. Няма какво да кажа. Педо, опа! Не, базикам се, брат, не си сляп. Стой далеч от мен, къде си? Леле мале, леле мале. Гласуват де за паралакса. Педо! Не можеш да ме хванеш, 8 секунди. Опитваш да направиш, брат. Опитва се самоубие.
Добре. Не успя да се самоубие. Явно толкова му е писнало от живота, че... Защото не иска да се самоубие. Моля ти сега за педо. Моля ти си игра. Моля ти се. Ще обичам вечно. Fuck you. Мразя те вечно. Кой е педото? Cancer is here. Когато рак е педо. Педо рак. Браво. Педото е болно от кенсър. Ще му капе косата. Зависи какъв рак да е. О, готово. Почна. Hello! Ужас, как осветява. Какво правиш, бе? Сериозно ли падна в контейнера? Можеш ли да излезеш тук? Глупи! Къде се завря? Аса, какво? Стана закуска за перото ли? Браво. Ще те схруска за закуска. Какво ме гледаш? Йода. Какво? Когато ме молят за помощ. Кажи бе, брат. С какво мога ти помогна? Ти подам. Give me box. Окей. Йода, give me box. Абе, скоро направи, бе, как така си стрелях. Това става ли? О, боже мой! Те са много яки пичове. Как мога да паднеш там, бе? Трънчо! Ай, взимай. Качвай се. Еее, дай пет, бе, брат! Ха-ха! Браво! Спасихме, човек! Трябва да ме наемат за тия... спасителните отряди по планините. Само, че тук е из градовете. Вау! Само, моля да се оживей до края, защото ще те пребия. Хванаме рак. Добре, започваме следващия рунд. И отново аз не съм петото. Тази игра ме мрази. Няма какво друго да кажа. Аз, колко събрах вече? О, фак, нищо почти. 3, 2, 1 и започваме. Така. Трябва да се скрия на някое по-такова място, защото тук е твърде изи просто да ме хванат. Аха. Ето това там ми харесва. Това там ми харесва. What the fuck? Защо? Как? Той се качи. Рели? Чайте. Ел тук. О-о. Ноуп. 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 Леко. Не уцелих. Але хоп. Така. Мум? Ноуп. Защо не ста? Ох, сърби бе! Фак! Ай, пичо е вие. Аз нямам дабл джъмп. Или той е по-скоро големия джъмп. Таунфъм. После пак се изтресне на земята. Да хоп! Ох, тъп контрол! По нави го натискам и си изтресох като... чанта с мандарини. Така. Стой са. Да, ей, топ! Ей, мисля, че това е края на картата. Фак. Педо, ако можеш ме хвани тук. Я, мога ли ги още ти от CS-а? О, мога ги, бе. То не е трудно. Вау. Ами, късмет на педото да ме хвани, аз така мога си обикарам сградата. Не, аз направо си се качих. Вау. Когато си по-голям, про от не знам кой. Не, също това е лесно да е, а няма значение. Проблемът е, че... Ай, ей, ето купетото. А, така. О! Да. Too easy for me. Але хоп, але хоп. А, не, сериозно! Сериозно ли да...
Фак! Това беше вас провала. Провала на 2017-та. Направих всичко и накрая... Чинг! На най-лесното. Така. Hey everyone. Оф, отказвам се, просто ми писна. Ще чакаме и тука на щайгите. Те дори се хлъзгат. Защо се хлъзгат тебе? Айка че се. Я да им, опа. Натам изобщо как може се ходи? Това не е ли вече извън картата? Оф, не знам. За първи път играя тази карта и... Нямам идея за някакви тайни места. Просто скитам като... Буха без глава. Тук може да се затворя. И реално ако перето долу там и аз застанам с вратата, може да не ме види. Проблемът е, че аз искам да рискувам и... О-оу, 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 о-о-о-о-о-о-о-о. Стой далеч от мен. О, рак! Не, това не е рак. Това не е рак. Ох, чайте, че аз чак да се зарача сам. Не ме гониш още, нали? Не ме гониш още, нали? 12 секунди! Рън, бич! Рън, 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 рън. Скрия се зад колата. Хо-хо-хо! Измъкнах ти се. Ужас, поема си елетарския начин.